място и бронзов медал Момчил Димитров. Второ място Орлин Стоянов и сребърен медал. Първо място златен медал и републикански шампион за 2002 година категория от 90 кг Ивайло Стоилов. Има подобрение. Само нашето е малко. Плътно се гърми. Аз съм плътно. Гледна се защита в плътно гърми. Да, уни по-плътни гърми. Точно беше много да. Една приятна изненада. Шампионът ще бъде награден от фирма Мусаши. От неговия фен и представител Влади Варгала. Награда ще връчат също представител от фирма Universal.